участват в почти всеки един двубой до тук на Левски в шампионата. Крумов пропусна само един матч, домакинство на Локомотив София, Минев също само един, домакинството но на Ботев Пловдив, така че в защита подобен тип нарушение, но тук няма какво да се спори, категоричен фаул в полза на Левски. И сега центриране на Гаджев, топката обаче се отклони от стената и това ще бъде ъгов удар. Финт, но след това добра игра на Златко Бонев, който спря футболиста на Левски. Сега част на защитата на Марек, имайки предвид факта, че както вече стана въпрос, Мартин Димитров не е в най-добрата си форма заради контузията, която дълго време лекува. След това и срещу Хасково. И в двата случая Левски победи. Прохаска добре тук от нея и подаване към Златко Бонев. Белоид го изпревари. Аниете! Има ли тук дуспа? Остана да лежи испанеца на тревата. Георги Игнатов бе в много добра позиция. Щеше да поведе с 1-0. Гаджев отне. Костите, бъден матч. Отборът ще бъде с юбилейния екип, посветен на 100 годишнията на клуба, но днес Левски ще действа в бяло. По-голяма отговорност, да поеме по-голяма отговорност. Гаджев, чудесен пас сега към Минев. Обаче е изпреварен от Кристиян Петков. Срещата бих казал, именно той е пример за полузащитник, който поема отговорността в средата на терена, който успява да дирижира играта на своя тим. И не случайно, естествено, той отново бе извикан. Успяха да изчистят топката домакините и сега тя отново е в притежание. Неразбирателство сега за миг в отбраната на Левски и след това топката бе изчистена. Футболисти на Марек. Официално преупредени са Милен Лахчев, Димитър Илиев и резервата Николай Николов. Иначе Гаджев и Минев пък са получили жълти картони. Малко преди да се приберат в съблекалнията, така че това са решенията. Бъде тази топка. Кръстовчев. Чудесен пас надясно към Кристиян Петков. Към Божидар Краев. Спомнете си, че по подобен начин Антонио Вутов бе трансфериран в италианския клуб. Възможно сега за домакините. Кръстовчев няма засад. Този край на това нападение на Марек. Сега авантаж от страна на Георги Игнатов. Краев сега на хубава в наказателното поле. Възможност за Левски. Нямаше кой обаче да нанесе удар в тази ситуация. Но все по-интересно става на игрището. Смяната, за която стана въпрос преди малко. Марио Близнаков се появява на игрището, вземайки позицията на Кристиян Петков. Иначе дупничани през сезона могат да се похвалят с победата си срещу Черноморе на Тича с 1-0. А и с успеха в диагонално подаване. Изкара топката на фланга бранителя. Идеята на Кристиян Петков да влезе. Крумби Бишков овладя на гърди. Невероятна битка за топката. Бумал. Пресечено е подаването към Армандо Ваюши, който влиза навътре, за да освобождава фланга за Васил Божиков. Виждате, че двамата дефанзивни полузащитници на Марек, Андонов и Илиев играят много близо до четворката защитници и затова пробиви като този са рядко срещани до момента. Come on!
Божиков. И пак щатни изпълнител на статичните положения. Армандо Ваюши изпълнява. Нищо сериозно, като опасност пред вратата на допничани. Няма сигнал за нарушение. И чудесни предпоставки за опасна... Джаксън Менди. Специалист по отнемането на топките. Феновете на ЦСКА преди да осъществи трансфер в Ловеч. Марек. Това е причината Литекс да не може да организира флангови атаки. Пресича подаването Кристиан Петков и тръгва на индивидуален рейд. Предпочете да подаде към Крумби Бишко. Юши. Избита е топката. Продължава обаче разбъркването пред наказателното поле на Марек. Имат претенции за игра с ръка. С върха на пръстите си ритна тази топка Уилмар Джордан. Хил Попов. Лошо е това подаване към Васил Божиков. Не може обаче да се получи и контрата. Назад към Емил Михайлов. Пресира го Джордан. Михайлов не предприема безмислени рискове. Божиков безкомпромисен във въздуха. Това едва ли ви очудва. Васил Божиков тръгва на индивидуален пробив. Кристиан Петков. Пламен Гълъбов. Пресечено е подаването му. Елио Кръстовчев. Кристиан Петков. Нямаше смисъл да задържа толкова дълго топката. Загубя. Начин да се обърне с лице към вратата. Но нищо повече. Кристиан Петков. Доста неточни отигравания се събраха на Кристиан. Лакчев. Диагонално подаване. И Кристиан Петков е надигран от върнанието. Армандо Ваюши центрира. И това е всичко за първото полувреме. Литекс и Марек се да напусне очертанията на игралното поле. Полувисока топка, нищо съществено. След това удар от дистанция. Още един шут по-мал. Джаксън Менди. Той може и да шутира, има плътен удар. Поведе си дълго топката. Сега вече трябва да я подава. Продължава да демонстрира техника Джаксън Менди. Ето нещо нестандартно. Абсолютно всички състезатели на Марек Дупница в своята половина. Джордан. Къщи от Локомотив София с 0-1, за да падне и при гостуването си в Стара Загора на Берое с 0-4. Тази вечер обаче Марек се държи като равен с равен съд. Знае добре Красимир Бълъков, че отбора му трябва да работи в завършващата фаза, защото и този удар не попада в целта. Над напречната града премина този изстрел на Румен Руменов, иначе аплодисменти за мъдрото решение на Армандо Ваюши да подаде към Руменов. Активизира се през второто по време Страхил Попов и затова атаките на Литекс по фланга станаха доста остри. Ангиов беше блед през първото по време като представяне. През второто също се активизира, но до момента не се умява да се разпише. Литекс има нужда от голове. Положението на футболиста на Марек не е никак розово. Към многото контузени футболисти. Отново центриране на близката града. Своята експлозивност със своята бързина се измъкна от противниковата отбрана и Литекс вече води с 2-0.
си сили. Няма да може да доигра оставащите минути до края на този матч. Те не са никак много. Димитър Димитров с номер 9. Една хубава новина за Антон Велков. Все пак е възстановяване. Не беше готов да започне като титуляр. Но ето, че сега ще има възможност да натрупа игрова практика, защото идва матч с Левски. Има сега засада. Да видим обаче